Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми господин Хамид, тук става въпрос за тенденции, за промяна на нагласи, на разбирания, на традиции, на ценности. И това е организирана акция на тази власт, като се започне от подмяна на историята, подмяна на учебниците, които се обучават българските деца и ще се обучават. И стигнете до тази обществена ценност в България. Подмяна на ценностите на гражданите с тази Истанбулска конвенция. И тук аз се опасявам, че вие казахте да стреляте с топ по яребици. Не превръщайте българския народ в яребици. Те не са яребици. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Попов.